Ай. Голяма с двете ръце. С двете. Дай с двете ръце. Здравейте! Здравейте! Можете ли да ни кажете по какъв повод посетихте дентална клиника Петър Дучев Кидс? Да, ще ви кажа, аз съм майка на Велизара, която е на 11 годинки, с няколко диагнози. Посетихме по повод възпаление на венец в горна и долна челюст, вследствие на много насъбрала се плака и зъбен камък. Последва консултация, беше ни обяснено след и рентгеновите снимки какъв ще е етапа на лечение. Разбира се, той трябва да бъде под анестезия, или поне деца като Велизара задължително трябва да бъдат. Предполагам и както такива, които са много наплашени и стресирани от стоматологията въобще. Искам да кажа на майките да не се притесняват. Няма нищо страшно в тази анестезия. Моето дете е минало сигурно над 30 анестезии, то оперативни. Това е една съвсем лека наркоза, в която детето да може да не усеща никаква палпация, никаква болка, да може хубаво и спокойно да се отдели време за всяко зъбче да бъде погледнато и детенцето да се събуди щастливо и усмихнато, че вече е с нови зъбки. Просто бъдете спокойни, най-много да има някакъв дискомфорт или да има повръщане, което е нормално за всеки тип анестезия, или примерно лека температура да вдигне, но това се подозирам много редки случаи. Ние нямахме проблеми, Зария добре, така че не се поколебайте, грижете се за здравето на зъбките на вашите деца и много здраве желая на всички. Много ви благодарим за изчерпателния отговор. Чао, чао! Чао, чао!